Григор, че план Б, идея да призоваваш чудовище, използвай сала, за да разкараме на коня. Добре тогава. Анакондио го няма. Свободни сме. Сега можем да направим клиповете колкото дълги си искаме. Григорчо, ти всякак ще призовеш чудовище. Свършене сало. Същност. Може да не ми трябва сало, за да ти призова чудовище. Наскоро с риба правихме нещо и... Какво сте правили с риба? Сега ще ти покажа. Здрасте! Ето го, това е чисто новия ми син. Ти... малко ми приличаш на някой. Не можеш ти приличам на някой, защото съм оригинален. Аз съм Тори Кейлър. Тори Кейлър. Окей, Тори. Трябваш ми за вокалист. Вокалист? Да, добре. За какво ще пея? Ти току-що се роди, няма как да знаеш, обаче чалгата е нещо, което измъчва хората от десетилетие и е вирус, който трябва да бъде унищожен. Така че ако можеш да напишеш нещо против чалгата, ще ти бъде благодарен. Всъщност, докато бях в корема на Григорчо, чувах за чалгата. Отвратително е. Окей. Може ли аз да съм вокалист? Ама... вече си имаме един вокалист. Ти можеш да правиш нещо друго, като например... Окей, става. Да, добре, разбрах. Значи ще свириш на това и ще правиш другите вокали. Окей, сега остава само да направите песента. Последвайте ме. Разбуляват, вода на вас на свиха.
за мне. Абе, не мог бить тебе, педер. Вокалите не бяха толкова брутални, колкото очаквай, Диема. Сега претенции! Не бил достатъчно брутален вокала. Аз току-що го родих, как може още от самото начало да е перфектен. Хората не се раждат с талант, ко останало за чудовищата. И ви, долу в описанието има линк към SoundCloud. Трябва да отидете там и да си стеглите песента безплатно. Безплатна е песента, теглете и я разпространявайте навсякъде. Тази песен трябва да се разпространи, както чалга да се разпространява. Само така ще имаме способността да излекуваме чалгата. Не само така, и още опити. Ако това не стане, няма да се откажем. Ще продължим да се опитваме да излекуваме тая чума веднъж за винаги. Апокалипсис! Ау! Сега и родителските отговорности започват. Мамо!